притеснително е, че се разхождаш по улиците и има престъпници по улиците с тебе. То се е страшно, човек, като е по улиците и се знае какво може му се случи. Има си служби, има си правила, в смисъл най-вероятно трябва да се вземат адекватни мерки, да не се случват такива работи повече. Не е редно толкова лесно да бягат. Би трябвало по-строго да ги държат. Искам да избяга, избяга, все пак затвори, ти гледаме всеки ден и бягат хора. България сме, не виждам нищо странно, дори това е напълно нормално според мен за държавата.